Здравейте! Благодаря за отделеното време. Нашето предаване ще бъде около половин час. Искам да ви покажа нещо, което мене много ме впечатли. И нека да започнем. Вие имате мечта. Както всеки човек, ние имаме мечти. Какво бихте направили вие тази мечта да стане реалност? Бихте ли направили всичко необходимо? Не което можете, а всичко, което трябва да се направи, тази мечта да стане реалност, или ще чакате някак си това да се случи? И ако вие имате мечта, аз имам план как това да се случи. Първо нека да се представя, казвам се Станислав Стоянов и аз също като вас имам много мечти. Търсех начин как да ги постигна. Но както повечето хора, и моят доход е, да кажем, константа. Т.е. получаваме един и същи доход всеки месец. И няма как всички мои мечти да се вместят в този доход. Както всички знаем, живота поскъпва, разходите се увеличават от ден на ден. В момента живеем в несигурни времена и никога няма да се върнем по стария начин да живеем. Това вече на всички ви е известно и повечето хора са съгласни с това. И ако не направим нещо да увеличим нашите доходи значително, пак ще имаме доходи само за основните неща. Тоест това, което ползваме в живота, само то ще бъде. Нищо повече. И тук въпрос е, кой иска да има повече доходи? Ако вие сте такъв човек и искате повече доходи, останете до края да чуете защо и как може да ги имате. И когато говорим за доходи, не говорим дохода ви от 1000 лева да стане на 1300 или на 1500 лева. Говорим, слушайте внимателно, говорим този доход да стане от 1000 лева на 5000 или 10 000. Това как ви звучи? Малко е стряскащо, но няма нищо невъзможно. Всеки се запознава с такава възможност постоянно. Сигурен съм. Но само когато времето и необходимостта от промяна са налице, човек започва да действа. Всички сме минали по този път. Да, съгласяваме се с някои неща, но когато времето ни не е дошло, ние не предприемаме никакви действия това да се случи. И така, ние също, аз и моята съпруга, бяхме достигнали точно до този момент и вече търсехме. Това значи, търсим активно това, което ще ни помогне да имаме мечтите на живота си. И много красноречив слайд. Всеки човек като мен има два пътя в живота. Да намери начин това да се промени и да осъществи мечтите си. Или да се откаже от мечтите си, защото не е готов да предприеме необходимите действия. Тоест дали ние да изберем пътя си или живота да избира нашия път. Няма как да се случат и двете неща едновременно. Защо избирам пътя си сам? Ако се откажем от мечтите си, преминаваме в многобройната армия от хора, които работят цял месец на заплата. И когато я получат, в края на месеца обикновено, тя се изпарява. Защо? Защото си покриваме сметки, разходи и не остава много за нас. Останете до края, за да разберете как да избягате от този сценарий. Да имате пълен портфел и след 2 дена да нищо да не остава в него.
Тъй като ще ви покажа нещо, което е свързано с начините, по които хората си изкарват парите. Ако някой не е чувал за Робърт Кийосаки, той е описал много точно 4 начина, по които всеки от нас си изкарва парите в този свят. И повярвайте ми, няма други начини. Това са 4 начина, по които човек изкарва парите си. Препоръчвам ви да прочетете книгите на този писател. Той има доста книги, много са. Но тези са едни от книгите, които са емблематични. И наистина показват как трябва да мислим и какво трябва да правим. Има 4 начина. 2 от начините са така наречените начини на бедните хора, по които изкарват парите си, и 2 от начините са как богатите изкарват техните пари. Искате ли да научите какви са начините? Със сигурност всеки ги знае, но сега, когато ви ги покажа, ще разберете, че наистина това е така. И всеки може да види в кой квадрант от тези 4 се намира. Може да е в 1, в 2, в 3, може и в 4. Тук, че всеки човек минава през някаква промяна. И нека да започнем с първия начин. Най-известният начин. Този начин ни е известен още откакто сме се родили. Съгласни ли сте с мене? Още когато сме малки, за някакви наши действия, работа, помощ, да ни дават някакви пари така символично. При мен това се случваше. Моите баба и дядо така правиха. И какво ни учат тези хора? И нали това е, всичките хора работят по този начин. Поне 90% от хората по този начин си изкарват парите, намират си работа и тази работа каква е? За тяхното време, което отделят, поне 8 часа на ден, в края на месеца да получат някаква заплата. И какво се получава, както показахме преди малко? Пълен портфел с пари в края на месеца и след 2 дена всичко е заминало по нашите сметки. По този начин ние сме зависими до края на живота си. Ето, 90% от хората стават финансово зависими. Втората възможност. Както знаете, някои хора от наемни работници решават да открият свой собствен бизнес, в който те работят самите. Това са такива бизнеси като зъболекар, фризьор, козметик, малък бизнес с няколко човека, които работят в този офис, и включително и ние като собственици вършим голяма част от работата. И както казва Робърт Кийосаки, ако нещо трябва да бъде направено както трябва, направи си го сам. Така мислят повечето собственици на бизнес. Какъв е единственият недостатък на този бизнес? Че когато ние отидем на почивка, нашите доходи и те отиват с нас на почивка. Когато получаваме заплата, имаме платен отпуск. Може да сме в отпуска, но пак да получаваме пари. Когато имаме собствен бизнес, ние трябва да обезпечим тези пари. И какво правим? Работим повече, за да имаме повече. Ние определяме времето, за което да работим, но колко ни се заплаща, колкото сме се изкарали. Богатите хора какво правят? Създават бизнеси и наемат по-умни хора от тях да работят в тези бизнеси. Това са хора, които са завършили висше образование, имат някакви по-специални умения и тези хора биват наемани да работят и да ръководят бизнесите на богатите хора. Много голяма част от тези хора развиват големи мрежи или вериги. Да кажем, вериги от магазини, вериги от заведения, мрежа от хотели. Каквото да си помислите. Това са много неща, които се вършат постоянно от тези хора и създават такива големи бизнеси. Това е третата категория. Инвеститорите. Тук парите работят за тях. С парите, които изкарват от бизнесите си, тези пари се инвестират в други бизнеси, в други предприемачески дейности
и тук парите почват да работят за тях, а не самите хора. Тоест това са 4 категории, по които хората си изкарват парите. И ако някой знае повече начини, нека да ми ги каже. Просто това са 4 начина. Нека да продължим нататъка. Сега, нека да покажем какви видови доходи има. Когато работим на заплата, когато имаме малък бизнес, ние имаме активни доходи. И активни доходи, т.е. точно така, с тези доходи ние сме активни и получаваме доходи. Работим, получаваме. Не работим, не получаваме. Това познато ли ви е? Другия недостатък е, че всеки от нас разполага с 24 часа в денонощието. Но не можем да дадем тези всичките 24 часа да заработим. Трябва така да бъде разделено нашето време, че да имаме време за почивка и за забавление. И тук наистина е така, колкото повече работиш, толкова по-малко свободно време имаш. Защо това се получава? Защото ако работим 8 часа и парите не ни достигат, работим още 2, 3, 4, 5, 6 часа и тези часове ги вземаме не от някъде другаде, а от времето, в което трябва да си почиваме, от времето, в което трябва да се забавляваме. Тоест работим повече часове, имаме по-малко часове за забавление и за спане, за сън. И ако работим на заплата, какво оставяме за поколението след нас? Тоест, ние се пенсионираме, получаваме една пенсия, но нашата длъжност, която сме вземали, дори да е висока, тя не остава за нас, не е за нашите деца, а някой друг. И много актуално, в момент на криза като сегашния, доходите намаляват, много хора си губят работата и чувстват една несигурност. Това са доходите, които наричаме активни и трябва да работим за тях. Какво значи пасивни доходи? Предпочитам да печеля по 1% от усилията на 100 души, вместо 100% от усилията на един човек. Това го е казал първият милиардер в света, Джон Пол Гейти. И нека да разтълкуваме думите му. Ако 100 човека работят за нас и ние получаваме само 1% от техните усилия, ние пак получаваме 100%, но не от нашите собствени, а от усилията на някой друг. По този начин работят големите мрежи. И пасивните доходи по този начин се получават. И какво се получава? Тоест ние не инвестираме нашето време, а печелим от усилията на другите хора. Разполагаме с много по 24 часа. За еднократно свършена работа получаваш многократно заплащане. Тоест, ако създадем бизнес, който работи с нашия екип, ние получаваме многократно възнаграждение. Тоест, постоянно, всеки месец ние получаваме заплащане за техния труд. И колкото повече печелиш, толкова повече свободно време имаш. Има такава работа, ще ви покажа след малко. И както пак да завършим, в момент на криза, дали е политическа, икономическа или здравна криза, както е в момента, не сме зависими от там. Не зависиш от тези катаклизми, които се получават. И както казах, че света вече няма да бъде същия, както го познаваме, той се променя и няма връщане назад, така че ние трябва да се променим по начин, по който ние да сме доволни и да разполагаме с нашите мечти, а не да ги изоставим. Пасивните доходи ни правят свободни. Хората, които създават пасивни доходи, те работят за тяхната свобода. А вие имате ли план за работа? Какъв е вашия план да бъдете финансово независими? Имате ли такъв? Нека да видим най-популярните планове, които съществуват в съзнанието на повечето хора. Печалба от тотото. Вие пускате ли си фиш? Играете ли в лотария? Надявате ли се, че ще спечелите от тези ваши числа, които пускате постоянно? Ако са едни и същи числа, математически е изчислено, че за не по-малко от 125 години ще ви се паднат вашите числа. Така че това добър план ли е за нас?
да чакаме толкова много време да спечелим от тотото. Аз мисля, че този план трябва повечето хора да го задраскат от техните мечти. Наследство. Колко човека познавате, които са получили голямо наследство? Ние постоянно, по-точно аз вече не гледам такива неща, но постоянно дават такива сериали, в които някой се бори за някакво наследство. Това е възможно във филмите. В реалния живот не се случва толкова често, така че няма как да очакваме да получим наследство и да се надяваме само на това. Така че този план за повечето хора също отпада. Инвестиции. Много хора се насочват в този сегмент на инвестиции, да залагат на борсата, акции, стокови, книжа и всякакви такива неща. Тези хора трябва да са готови да загубят всичката или цялата си инвестиция, която са направили на тези борси, защото е доказано, че много малко хора печелят от тези техни инвестиции и могат да си загубят парите. Така че тази инвестиция аз не я препоръчвам лично, но който иска може да се запознае с тази инвестиция, да бъде неговия план. Собствен бизнес. Тук преди малко говорих за този собствен бизнес. Ние работим, получаваме доход. Не работим, не получаваме доход. Нека да ви кажа от мой собствен опит. Аз имах такъв бизнес, който фалира. При предната финансова криза, ние малко след това прекратихме нашата дейност и не бих започнал собствен бизнес повече. Точно в този си вид, като малък бизнес. Работа, както казахме в началото, на 90% от хората техния план е да работят, но не знам дали могат да станат много богати, работейки като наемни работници. И сега дойде момента да ви запозная с нашия план. Както ви казах, останете до края, за да разберете как нашия план може да помогне на вашите мечти да се сбъднат. И нека да започнем. Нямате шеф. Това, че нямате шеф, не значи, че не трябва да работите. Вие сте си шеф, вие трябва да си кажете какво трябва да направите. Нямате инвестиция, както знаем. В бизнесите поне 50 000 лева трябва да имате да инвестирате, за да почнете да правите нещо. Свое собствено. Няма риск, защото няма инвестиция. 10 източника на доходи. Това е така. Няма да се спирам в подробности. Просто го запомнете. 10 източника на доходи. Свобода и стил на живот. Всеки иска да бъде свободен и да има стил на живот. Можем да работим в над 160 държави по света. Това е глобална възможност, която предлагаме. И тя е насочена към нас. Да имаме повече здраве и да се поддържаме в добро състояние, как да кажа, да имаме добро здраве, добро външен вид и да сме си щастливи. Какво по-добро от това? Здраве и красота. За тази цел ние си партнираме с компания, която е известна като най-големия производител на продукти в света от алоe вера. Тази компания има огромни площи със собствени плантации. И това е наистина нещо голямо, но тази компания, както казах преди малко, собственика, който създава компанията, той не е сам. Такъв голям бизнес не може да се прави сам. И както казах точно преди малко, той се е обградил с професионалисти, които са специалисти точно в тази насока, в това поле на изява. И как може да станете такъв партньор на такава компания? Много лесно. Ще ви покажа след малко как. Не е нужно да работите за тази компания, просто да си партнирате с нея. Но нека да се върнем на компанията. Най-голяма частна компания. Клуб на милиардерите. Това може да не ви е толкова
нали, да не ви интересува толкова много, но аз лично за себе си предпочитам да си партнирам с компания, която е много сигурна и стабилна на пазара. Да чувстваш сигурност. Ръководният екип на тази компания има повече от 300 години опит в този бизнес, в мултилевел маркетинга. И както виждате, на 40 години тази компания има непрекъснат растеж. Както знаем, през тези 40 години е имало поне 3 финансови кризи. Но тази компания се умява, благодарение на този план, който тя има, никога да не има нагоре и надолу посоки. Винаги посоката да е нагоре. И този растеж се забелязва в статистиката на компанията. Постоянни нарастващи обороти на компанията. Малко за компанията, на 40 години история, на 2,8 милиарда долара годишни продажби, 11% ръст в България. Това добре ли е? Да имаме ръст и то за една година, доколкото знам, за миналата година. От миналата година до тази година има поне 50% растеж на оборотите в България само. Глобална бизнес възможност. Защо това е така? Защото тази компания е стъпила на пазарите на 160 държави. И стъпвайки на тези пазари, т.е. в България тя е дошла през 2001 година, в другите държави е стъпила по различно време, но във всяка държава, в която отиде, тя си купува офисите. Офисите и складовете са на тази компания и както можем да видим тук на картинките, сградите, които си купува, не са просто обикновени сгради, имат някаква историческа стойност. Тоест това са сгради, които не са обикновени. Офиса, който е централния, в Аризона, можете ли да си представите, че това е в пустинята? Това е езеро и това е озеленяване. Нали, това е уникален офис. Тоест, в цял свят тази компания закупува офисите, които са в размерите на замъци. Този офис, който е от долната страна, е на 700 години. Тоест има страхотна историческа стойност. Цикъл на производство. Много е важно компанията, с която работим, да е независима от други доставчици и други партньори за създаването на самия продукт. Тоест нещата, които идват от плантациите на компанията, тя си ги преработва, логистиката прави, производството прави и всичко е затворен цикъл. Тази компания също се обгражда с хора, които са на много високо ниво в техните сфери. И това са в сферите на здраве, красота и забавяне на старението. Както сега е модерно да се казва, anti-aging. И тази компания работи с много уважавани учени. И резултатите не закъсняват. Печатите и сертификатите, които притежава тази компания, говорят много за това. Всеки може да види какви сертификати има тази компания. И много важно, тези сертификати се защитават всяка година. Всяка година компанията ги получава. Както казахме, здраве и красота, все повече хора се обръщат към такива решения и тази компания прави точно това. Тя прави готови решения, да сме по-здрави, с по-добро здраве и да изглеждаме по-добре. Има програми за това, за поддържане на здравето и за добиването на нашето здраве. Тоест, нашето здраве не е даденост. Ние го приемаме така, ние трябва да се борим за това здраве. И тази компания предлага точно такива решения. Фитнес залите през 21 век, всеки ходи в такава зала, не защото е модерно, а защото хората разбират, че здравето е
най-голямото богатство, което имаме. И покрай последните събития, които стават по света, виждаме, че това наистина е така. Бизнес модел. Мултилевел маркетинг, това не е нов бизнес модел. Това е бизнес модел на около 100 години. Това, че ние не го знаем, не значи, че този модел не е тук при нас. Има го. И сега е момента ние да се възползваме от всички негови преимущества. Затова сега ще ви покажа как действа този модел и да видите дали това ще работи и за вас. Всички знаем как работи традиционния маркетинг. А сега ще научите какво значи мрежов маркетинг. Тоест в традиционния маркетинг ние какво правим? Влизаме в магазина и си купуваме продукт, който ни е необходим, който ползваме постоянно. И в момента, в който свърши, ние се връщаме пак в магазина и си го купуваме. Но за да стигне този продукт в магазина, този продукт преминава през една дълга верижка от хора и бизнеси. И тъй като всеки бизнес работи за печалба, има и разходи, цената на продукта, който ние си купуваме, се покачва. И в момента, в който ние си го купим, ние плащаме на всички търговци по веригата и на производителя. Това е стария начин на разпространение на продукти, който все още много хора използват. Новия начин, това е мрежовия маркетинг. Ние сме единствените хора, които стоят между потребителя и производителя. И забележете, в много от случаите ние сме крайния потребител. Тоест, ние не трябва да продаваме на другите хора тези продукти, а да ги ползваме за собствена нужда. И то забележете, ние си ги купуваме на складови цени и по този начин ние ползваме голяма отстъпка. Още малко ще ви кажа 2-3 приказки, преди да започнем към основното, как купувайки си една паста за зъби или шампуан или душ гел, ние можем да печелим пари. Ще ви покажа как печелим пари и вие този модел ви е много познат, но просто не го прилагате, за да печелите пари от него. Въпрос. Колко пари похарчихте последния път, когато бяхте на кино? Една проста сметка. Най-евтините билети за кино са 10 лева. Пуканки, безалкохолно, вода, още 10 лева. Станаха 20 лева. Ако сте 4-членно семейство и отидете всички на кино, това са 80 лева разходи днес. Но ние сме доволни, че сме гледали този филм, на нас ни е харесал, ние сме се забавлявали. И когато излезем от киното, ние се обаждаме нашите приятели, че филма е прекрасен, чудесен, могат да отидат и те да го гледат. Споделяте ли това нещо с вашите приятели? Те дали се възползват от това и те да отидат на кино като вас? Ако на тях филма им е харесал, те биха ли го споделили на техни приятели и те да отидат да го гледат? Както всички знаем, това е нещо нормално в нашия свят. Всеки споделя нещата, от които е доволен. Никой не прави изключение. Ние от сутрин до вечер споделяме за неща, които са ни направили впечатление, неща, които сме ползвали и сме доволни от тях. И това е в нашата природа. Така че това в общи линии е бизнеса, който ние правим. Сега ще ви покажа как се получава това. Много интересно. Как да печелим от разходите си. Това е нещо, което не е ново, но за вас може да е нещо ново. Така че слушайте внимателно, да видите как се получават тези неща. И как може да имате мечтите на живота си изпълнени. Т.е. да си ги запишете и всяка от тях да я отбележите, че е изпълнена. Нека да започнем. Както казах, ние споделяме за всички неща, от които сме доволни. И нашите 100 лева, които инвестираме в такива продукти за здраве и за красота, нека да ги кажем за красота, като шампуан, душ гел, паста за зъби и точно такива неща, които са ни необходими, ние да изглеждаме добре и да се движим добре в обществото.
Статистически е доказано, нали, на много такива изследвания и проучвания, че едно средностатистическо семейство изразходва всеки месец за такива продукти повече от 100 лева. Всеки може да сметне колко пари дава за такива продукти всеки месец, но нека да приемем, че 100 лева са разходите на едно семейство за такива продукти. Ако ние сме доволни от тези продукти, ние можем да ги споделим с наши приятели и те да ги ползват. И когато, примерно, ние оставим нашите 100 лева там, в този магазин, нашите приятели също могат да ги оставят техните 100 лева в този магазин. Сега ви показвам един модел само на работа. Това не са точни числа, просто е модел. И ако ние с нашите приятели оставим нашите пари в този магазин, това е оборот от 700 лева. Средна печалба от този оборот 70 лева. И тук въпросът ми е, на вас колко пъти ви се обадиха от кварталния магазин да ви върнат пари за вашите разходи? Колко пъти, когато сте препоръчали книга и човек отиде да си я купи от книжарницата, на вас са ви се обадили да ви върнат пари за това, че вашия приятел си е купил тяхната книга? Или в съседния ресторант във вашия квартал? Колко пъти са ви се обадили собственика да ви върне 10% от оборота, който са оставили вашите приятели, когато се вечерят там, по ваша препоръка? При мен никога не се е случило. Но ето, в този бизнес 700 лева оборот, средна печалба, това е собственика да ви се обади, да ви каже, тези 70 лева са за вас. Защото вие си оставате своите разходи при мене. Вашите приятели също си остават разходите при мене. От своя страна, нашите приятели могат да направят абсолютно същото като нас. Те да споделят на техните приятели, че могат да си оставят парите в този магазин. Създаваме мрежа от доволни потребители, които се самообслужват. И какво се получава на втория месец? Оборота става много по-голям, тъй като повече хора купуват от този магазин. И това са 3700 лева оборот. Печалбата, бонуса, който ще ни даде този собственик на склад, 10%. Това са 370 лева. Преди малко, като си говорихме за колко да ни се повишат доходите, колко човека могат да отидат при шефа си и ако сега получават 1000 лева заплата, да му кажат, може ли от другия месец да получавам 1300 лева заплата? Тоест да ми дигнеш заплата с 30%. Представете ли си колко човека ще се върнат с повишение на заплатата? Може и 0 да са. Не знам кой шеф е толкова щедър, че да ги дава тези пари от днес за утре, но в тази компания ние можем да го направим и без да се молим на шефа да ни увеличи с 30% дохода, ние можем да си ги докараме тези пари, да си ги изработим, защото има кой да ни ги даде. И да продължим. Нашите приятели също могат да направят абсолютно също като нас и те да споделят на техни приятели. Те също да се възползват от предимства на този магазин. Че ние си купуваме нашите продукти с отстъпка, а не както в магазина да платим пълната цена. Тъй като хората стават повече, оборота става повече, печалбата тя си е пак толкова 10%, но вече това, което на нас ни дава като възнаграждение, са 1500 лева. Виждате ли вече какво можем да постигнем с 1500 лева? Представете ли си за какво бихте ги изразходвали? Защото когато този месец ги свършите, следващия месец пак ще ги имате. Нали си говорихме, че тези неща са консумативи и те свършват. И всеки месец трябва да си ги купуваме наново. Играта продължава. Все повече хора се включват в този бизнес. Все повече се самообслужват сами от този магазин. Оборота какво става? Повишава се. Нека да видим на 4-тия месец. Това е строг математически модел. Просто
нагледно какво може да се получи. Над 50 000 лева оборот в този магазин. Всеки какво прави, остава неговите 100 лева, които така или иначе ще похарчи някъде. Дали в този магазин, дали в втори, трети, пети магазин, той ще ги остави тези пари, независимо. Но оставяйки си ги тук и това, че ние ги препоръчваме той да си го остави в този магазин, за да ползва нещо качествено с отстъпка, нас компанията не заплаща за това. Добре ли е да получите над 5000 лева този месец? А другия? А по-другия месец? И така всеки месец да получавате 5000 лева. Тук го направихме за 4 месеца. Да, няма да се получи за 4-тия месец, но нека да кажем, че се получи на първата година, на втората година. Добре ли е след една година или след 2 години да получавате 5000 лева на месец? Това колко работни заплати са? 2, 3, 4, може и повече. Компенсационният план на тази компания е може би най-добрият и продукт. Тази компания всеки започва като нов човек и единствено от него зависи докъде ще стигне. Няма иерархия, както е в традиционния бизнес, да има един собственик на този бизнес и ние да не можем да получаваме повече пари от него и да стигнем на неговата позиция. Този бизнес е един от малкото, в който това е възможно. И сега ще ви покажа след малко защо е така. Ще ви покажа реални хора с реални доходи точно от този бизнес. И всеки може да разбере или да определи къде иска да бъде. Няма да минавам конкретно по всичките тези позиции, които са в маркетинговия план. Това не са позиции, както е в традиционен бизнес. Това са просто позиции, какво вие сте постигнали в този бизнес и какво можете да очаквате от компанията като бонуси, като заплащане, като отстъпки. И всеки може да разбере горе-долу колко пари може да прави на всяко едно от тези нива. И за по-смелите, даже да кажем най-смелите хора, които гледат тази диаграма и какво има там, примерно 1500 евро и нагоре за менеджер. Да, възможно е, който има високи цели, може да има и повече. И нека да ви покажа следващия слайд, в който това нещо е възможно. Доход над 50 000 евро е възможен в тази компания. Стига да сме толкова смели да работим за този доход. И това, че ви го казвам, аз съм видял тези хора. Познавам много от тези хора, които са постигнали тези доходи. В България познаваме менеджери, които правят 50 000 евро и нагоре. Познаваме сеньор менеджери, които имат такъв доход над 80 000. Соринг менеджери над 110 000 евро в България. Не в друга държава, в България. Тези хора са реални. Сега ще ви покажа някои от тях и може сами да си сметнете наистина колко пари правят тези хора на месец. И да си го сметнете в годишно. Колко е. Тъй като нямаме толкова много развит бизнес в България и така тези по-големите бонуси още не сме ги достигнали, но има и хора, които ги правят и постоянно си ги получават. Така че въпросът е коя отгоре от посочените суми искате да постигнете. Няма лимит, всеки може да го постигне, стига да работи здраво и наистина да направи нещата, които са необходими. Друг стимул, който получаваме от компанията, това са програмата за автомобил. Тя е наречена така, защото тази компания ни дава допълнително пари да си купим автомобила на мечтите си. Нямат точно какъв автомобил да бъде. Просто ние си избираме автомобила, който желаем.
Но тъй като тези трима собственици на тези автомобили са решили да си купят една и съща марка от различни дилъри в страната, но и това си е тяхно решение. Но всеки си избира какъв автомобил да си купи и дали изобщо да си купи автомобил или да си купи апартамент. Няма нищо задължително. Но автомобила, защо да не си го купиш? По-точно компанията да ти го купи. Да ти даде пари да си купиш автомобил. Това са допълнителни стимули и както пише 36 месеца. След 36 месеца ти се квалифицираш отново и още 36 месеца получаваш тези бонуси. Така че можеш на всеки 3 години да си сменяш автомобила с нов. За тези, които обичат да пътешестват, вие обичате ли да пътешествате? И то не да отидете само до Пампорово и до Банско или до София или до морето, а да отидете на такива места, където малко хора отиват. Кажем в Тайланд, в Япония, в Бразилия. На места, където не всеки отива и за тези места, където са нужни много средства да отидеш. Тази компания, забележете, печелиш от тази компания такива екзотични пътешествия за 2 човека, самолетни билети, хотел, джобни пари. Тоест компанията ви поема всички разходи вие да отидете на тези прекрасни места. Ако това ви харесва, просто попитайте как може да отидете там. Всеки може. Стига да направи това, което е необходимо. Глобални пътувания. Тези пътувания са за 2. На тези пътувания Forever, компанията, с която си партнираме, е може би единствената компания в света, която дава 13-та заплата на хората, които работят. Това е частна компания, не е акционерно дружество, не раздава дивиденти, но ние се чувстваме все едно сме собственици на компанията, да получаваме пари като дивиденд от компанията. И забележете, че обикновени хора от цял свят получават 13-та заплата от тази компания на тези екзотични пътувания. Сега, тези картинки ги показвам с условието, че тези хора са се потрудили много да ги получат тези 13 заплати. Това не става за 1, 2 или 3 години или 5 години. Това е дългогодишен труд на тези хора да създадат огромен бизнес. И всичко е толкова честно, че всеки си заслужава неговия чек, както тези господа на тази картинка. Тези хора ги познавам, нали, не лично, но с някои от тях съм се срещал. И това са реални хора. Доходът се наследява. Както говорих в началото, ако работим на заплата и сме на висока позиция, в момента, в който се пенсионираме, спират доходите ни и нашата позиция се заема от някой друг човек, не от нашите деца. А тук доходът се наследява и колкото по-голям доход оставим на нашите деца, те оттам ще започнат да го развиват още повече. Така че това е нещо, което много ни впечатли, когато започвахме. И какво по-добро от това да оставим на нашите деца нещо, което е за тях и като наследство. Както ви обещах, ще ви покажа хора, които това са го постигнали, наши приятели, с които поддържаме връзка постоянно. Петя Димитрова, преподавател в Медицинския университет, доход повече от 15 000 лева на месец. Представете ли си колко е това? Хайде да ги сметнем за 12 месеца колко пари се получават. Тя дали може да си постигне всичките мечти, които има с тези доходи? Димитър Иванов. Много приятен младеж. Неговите доходи са над 2000 лева на месец.
Васил Колев, спортист, със собствен клуб спортен. Неговите доходи също са на 2000 лева на месец. Златка и Златко Горанови, географии, MBA, доходи на 10 000 лева, но не от техните професии, които имат като географ, а от бизнеса, който развиват с Forever. Миглена Мешкова, домакиня и майка, която гледа двете си деца и работи от дома. Това е бизнес, който се развива много активно от дома и тя се е възползвала точно от това преимущество на тази компания, че можеш да работиш от дома. Нейният доход е повече от 5000 лева на месец. Тя вече има мечти, които осъществява. Доктор Лавчева, повече от 4000 лева, но не като лекар, а като собственик на бизнес с компанията Forever. Златинка и Галин Радеви, учител и застраховател, но Forever им плаща този доход, а не учителската заплата и застрахователската. Застрахователния доход. Цветанка и Емил Бурнаски, научни работници, но и те получават този доход от Forever, а не от техните научни трудове. Това са реални хора, които познаваме и те са постигнали всичко с много труд и са правили нещата, които трябва да се направят. И тук много важният въпрос е: ти ли си следващия, който ще промени живота си с Forever? Решението е твое. Както казах в началото, това е нещо, което всеки човек трябва да реши за себе си. И ако наистина искаш това да си ти, вземи това решение, обади се на човека, който ти е дал това видео и разбери как можеш да се включиш. Работим по система и в тази система е казано точно какво трябва да се прави, как могат да се постигнат всички тези нива, които видя преди малко. Единственото нещо, което не е известно в тази компания, това си ти. Твоите възможности и това, което ти ще направиш, за да си успешен. Всички имат равен старт в тази компания, но всеки стига до различно място, зависи от това колко е готов да направи. Така че вземи решение и се обади на човека, който ти е дал това видео и разбери как това може да се случи. И се надяваме, т.е. вярваме, че ти ще се включиш, защото имаш мечти, а ние имаме план как това да се случи. Благодаря за отделеното време и ще се видим скоро. Както казах, вие имате мечта, а ние имаме план и ще я изпълним. Ще работим заедно, докато това нещо стане реалност. Благодаря.